Zan Tomasov. Prepare for next fight. Maximilian Wisniewski over Zan Tomasov. Пръж си двете ръце отвътре на бицепсите. Двете си ръце дръж отвътре на бицепсите. Вътре двете ръце на бъдат. Ай, момче! Браво, момче! Пръж! Пръж! Сейчас не знам как. Пръж! Той им показа, ама те... Добре, пас, пас, пас! Добре. А, тъй, че се утрете. Карай се го на фул. Oscar Piechota, Jesse Urkori.
Next fight on mat number 3. Давай ги бъдат, които е последното срещу си. Ахмедов, Абдулахман and Фотис Цакнакис. 20 секунди, Дидо! Водиш! Но той не прави нищо тос. Браво! Браво, чап! Той е готов? Видаш? Готов? Браво!